Баби, какво правиш? Тиква и ябълка стъргани да не служих. Искаш да мешам. Да, това са безглутенови тип кори палачинки, които съм си направила и без захар и без печени ядки, защото аз не ям. Може да ми сложиш малко от сиропа, баба. Ето, можеш ли да натиснеш, ако не аз да натисна? Натискай надолу. Обратно, повече. Тече. Не. Е така. Така. Да. Колко? Стига толкова, да не ми е много сладко. Добре, сега навиваме. И по този начин ще си направя микс с ябълка и тиква. Ще си направя само с тиква и само с ябълка. Айде сега покажи другия, бабо. Остави тея. Покажи стандартния както правиш. Мани ме мене. Ето тук. Не, ела да не покажем, да не снимаме всичко. Ела да покажи един стандартен как правиш. Стандартен, аз правя отделно ябълче. Добре, де, покажи. Тавата къде? Аз ще я дам. Да. Ето сега това са обикновени кори с тиква само разправя. Тя не е готвена тиквата, само настъргана, нали? Сурова, редосно. Защото няма да сегне тази тиква. Сега какво слагаш, баба? Захар. Една супер лъжица на една кора. Даже и повече. Тя е прекрасна за диабета и за сърцето, нали? Да. Много хубаво. Сега е олио. И орехи я сложа. Не много да не почерня. Добре. И навиваш от късото към дългото, така ли? Да. За да е по-дебела. И колко кори? 2 кори. Добре. Тавата. Сега ще ти я дам. Ето ти я тавата, баби. Поливам надолу с мазнина. Трябваше предварително да намажа. Така не навивам. Така слага. По дължина. И не много навити, нали? Напреко. Не навивам си. Добре, и по другия начин, по същия начин правиш с ябълката, нали така? Да. Добре, благодаря. Сега ще направим още една стиква. И ето сега е времето да печеме. Тук са стандартните штрудел и тиквеник, които баба показа. Това са тези, които при мен са едни чисти, един микс и са без захар, олио и орехи вътре. Това са с кори тип палачинки, безглутеново нови тесто съм си направила. И ето тук малко съм си направила тиква и штрудел с оризови кори. Това са оризовите кори, които просто слагам във водичка, умекват и след това си
правя с тях въпросните щрудели и работи. И по същия начин ще направим и зелника, ще го покажа и него. Ето това е тиквеника и штрудела, които са с оризови кори. И сега тук отгоре ще им сложа малко от сиропа, защото аз не ям захар и не ям печени ядки, така че ето това е без глутен, без захар и всякакви такива неща. Това е бабиния штрудел и тиквеник, който е нормалния. Това е моя, който е с палачинковите кори. И сега се започват, ще правим зелника. Като зелника, ако зелето не ви е сготвено и не ви е втасало добре, го готвите с част от сока му в тава. В случая ние купихме такова зеле, което не е готово и го сготвихме малко на котлона. И сега просто ще навием корите. На бабиния ще има мазнина и обикновени кори, моя ще е без мазнина и с оризови кори. Ето го е готовният зелник, той е просто задушено зеле, както ви казах, когато не е било подходящо и готово достатъчно станало. Само във вода задушено и с малко олио в корите. Това е с обикновени кори. Ето тук. Ето това са моите зелничета. Ето тези, които са направени с оризови кори, без нищо. Това са тези, които ви показах по-рано. Вече тиквата също е готова, правена без захар, без нищо. Просто полята после с малко сироп и орехи. Ушав просто с вода направен без захар, понеже аз не ям. И ето това са всъщност обикновените тиквеник и штрудел, които се правят традиционно. Довиждане и прекрасни празници! Нека всеки ден ни бъде празник!